Както бях казал миналия път в петъка, има една тема, която трябва да разгледаме ние за Божия суверенитет. Да знаем, че Бог е този, който управлява нашите сърца и когато ние сме в болки и страдания, има нещо, което е много важно, църквата трябва да знае. Когато целта е Христос и да имаме болки, страдания, ние ще търпиме заради тази цел Христос. А не целта е нашата болка, как да се освободиме от болката, от затруднението. Боже, избавиме от този проблем. Тук ние сме в завет с Бога. Той се грижи за нас. Той ще ни помогне за нас. Но ако не помогне, имаме хубава история в Библията. Тези хора търпяха и не се отделяха от Бога. Болни, бедни, гонени, преследвани, умиращи, но вярата си не предадоха. Продължаваха да угаждат на Господа, своя Бог. А не просто ние търсиме целта е нашият проблем. Боже, моля Тебе, освободи ме от тази мъка. Боже, помогни ми за този проблем. И Бог да не освободи от този проблем, от тази мъка. И после пак ние вървиме целта, когато е Христос. Пещта, болките, страданията са за нашето очистване, а не за нашето умиране. Разбирате ли? Не за да умираме. Бог не би допуснал тези неща. Защото има тук завет. Бог никога няма да позволи на дявола да те вземе душата на тебе. Може да му позволи на него да дойде, да се докосне до твоята снага, да ти навреди някои неща на плътта, или до имота ти, до бизнеса ти, да фалираш. Но никога душата ти. Бог няма да допусне това нещо. Както знаем историята от Библията за Йов. Словото Божие казва така в Исаия, 55 глава. Бих предпочел да чета по-нагоре, но ще кажа само мисълта. Казва така Господ: моите помисли не са като вашите помисли, нито вашите пътища като моите пътища, казва Господ. Ние мислиме, че Божията любов е да не убие нас. Не е така. Божията любов не е такава, която да те убие, но Божията любов е много различна от нашата любов. Неговите помисли не са като нашите мисли. Неговите пътища са много различни. Когато има неща, които да се случат, Бог знае как да съхрани своят народ. Той така прави, за да може ние да живеем за Негова слава и да бъдем очистени. Той владее, Той управлява и сърцата ни, и ситуациите, и всичко по лицето на земята. Обаче, по-важното е ние да правим нещо, което да бъде за нас като развлечение. Обаче не е така. Хубавото е за нас да има развлечение. Да танцуваме, да играем. Нищо лошо, което искам да подчертая с дебело, не е лошо. Но лошото е, когато ние не искаме да познаеме Бога на славата. Тогава е лошо. А ние идваме да се развличаме тук, да се угаждаме така по-човешки. Разбирате ли? Елен мек нас е денедовано тумбо черемида. Забавление. Ние, когато дойдеме да се забавляваме, тогава е страшно. Страшно е. Бог не иска ние да се забавляваме. Бог иска ние да му служиме, да му се покланяме. Разбирате ли, брате? Ето за това е сериозно нашето християнство и нашата Библия така ни учи. Че Божиите помисли не са като нашите помисли. Неговите пътища не са
като нашите пътища. Я да видим Исаия още какво говори. Да четеме по-отгоре, като малко ще се отделя така да прочетеме някои мисли на Бог. О, вие, които сте жадни, тук е до жадните. О, вие, които сте жадни, не да покажем някакви жадни хора, които търсят от Бога жаждата им да бъде утолена. По-човешки, нали, ако си спомнете нашето служение, като сме служили, нали, правихме някакви имитации, чушки, аз пия от Бога. Пий от Бога, пий. Нали? Като полагат ръце, пий от Бога, пий. Трябва да видим Словото какво казва. Как се пие? Какъв е Божият вик към такива хора, които са жадни? О, вие, които сте жадни, това е покана. Елате всички приводите и вие, които нямате пари, елате, купете и яще. Това е без пари. Защо харчите пари за това, което не е хляб? И труда си за това, което не насища? Послушайте ме с внимание и ще едете добро. И душата ви ще се наслаждава с най-тлъстото, с най-доброто. Приклонете ухото си и елате при мене. Послушайте и душата ви ще живее. И аз ще сключа с вас вечен завет. Ето го, този завет, който Христос направи. Този завет е в Неговата кръв и този завет е заветът на благодатта, новия завет, който е вечен завет. На нас не ни трябва нови движения, нови служения. Нещо прави Бог ново. Бог не прави нищо ново. Той свърши се, като каза Христос на кръста. Вече се сключи заветът. И Бог го възкреси за Неговото послушание и за нашето оправдание. Бог да ни даде Неговата правда. Ето, свърши се. На нас не ни трябват нови неща. На нас ни трябва Христос и Неговите думи, които Святия Дух е на земята изпратен, за да ни научи, да ни напомнила и да ни възрастява като невяста, да озрееме и да отидеме при младоженникът. Ето това е целта на Бога. Разбирате ли? Приклонете ухото си и елате при мене. Послушайте и душата ви ще живее. Аз ще сключа с вас вечен завет, според верността и милостта, обещани на Давид. Ето, дадох го за свидетел на езическите народи, за вожд и наставник на племената. За нашия Спасител се говори. Ето, ще призовеш народ, когото не познаваш, и народи, които не те познават, ще тичат пред тебе. Заради Господа твоят Бог, заради Святия Израилев, защото те е прославил. Търсете Господа, докато може да се намери. Призовавайте го, докато е близо. Нека остави нечестивият пътя си. Ето, такова евангелизиране трябва. Когато излеземе пред хората, да кажеме: елате, днес е спасителен ден за тебе, грешнико. Бог те държи, тебе, и нашия живот е като на паяка, онова, което е сплетено, на паяжината. Толкова е тънко, нечестивите, ние грешници стоиме поради Божията милост и благодат, че Бог не обича и стоиме така и не падаме. Ако се скъса тази нишка, ако се скъса това въже, ние падаме. Ето толкова се държиме и трябва да достигне евангелската новина до народите, че грешният, нечестивият трябва да се обърне към Бога и да вика към Господа. Ако ние сме грешали тайно, да спрат трайните ни грехове вече, да спрат тези пороци в нас и да се обърнем към Бога по истински начин. И като идваме на църква и на служение, защото Бог е призвал един народ да бъде свят. Това е призивът. Да се оставиме ние от нашите грешки и грехове. Да мразим грехът, защото има платена цена за нас. Разбирате ли? Има платена цена, за да живееме такъв живот, богоугоден живот.
И казва се така: търсете Господа, докато може да се намери. Призовавайте го, докато е близо. Нека остави нечестивият пътя си и неправедният помислите си. Нека се обърне към Господа и Той ще се смили над него. Бог е милостив и жалостив. Ти ако го търсиш и казваш: Боже, аз нечестивият, прости на мене. Той такива хора търси. Той дойде за грешниците и Святия Дух е изпратен да обвини нас за греховете. Защото ако умреме като грешници, ние отиваме в гнева Божий. Ето за това е Светия Дух, а не да прави така, че ние да се различаваме тук, да си играеме на църквиянство и да се правиме на християни. Обаче омразата в сърцата ни, отмъщенията и злобата и мръсотиите в нас са. До кога ние ще бъдем такива? До кога? Бог е суверенен Бог. Той като оставя някои неща да се случат с нас, не се съмнявайте. Ама Бог не чува молитвата ми. Бог чува молитвата ти. Обаче ние не се оставяме от нашите пътища, не се оставяме от нашите грехове. Ние така сме се превързали и така и ни е хубаво в греха. Наслаждаваме се в греха. Приятно е за нас да грешиме. И когато ние не грешиме, нас не тормози нещо. Божието любов ето такава е. И ние не искаме такава любов. Ние искаме друга любов. Ние искаме просто Бог да продължава да се занимава с нас. Как? Да грешиме и да продължаваме Той да ни дарява с земни блага, да ни дава земни временни неща. Ето за това Бог ни оставя понякога. Ние казваме: защо така? Като че ли Бог не ме чува? Не, Бог чува. Обаче оставя нас да стоиме в пеща, да бъдем очистени, да знаеме. Може и Господ да се забавя, но Той ще дойде. Той ще дойде. Изкупителят ми е жив, каза Йов. На Йов вземаха му децата. Всичко, човекът остана без деца. Оставите бизнесът, оставите парите. Парите пак ще си дойдат. Нали така? Обаче децата ти да умрат. Каква болка? Каква болка? Парите си изгубил, къщата си изгубил, колата си изгубил. Ще отидеш, ще работиш. Бог ще ти даде сили и пак ще придобиеш имоти. Обаче детенцето ти. Каква болка, какъв пещ, какъв огън беше над Йов. И отгоре на това жена му казва: ето вижте каква е причината. Стига вече, остави се от праведния си живот. Похули Бога и умирай. Да се оставиш от Господа Бога. Да го похулиш. Ето това е човекът, който няма страх от Бога. Разбирате ли? Ето това е. Изпомнете си посланието за Лотовата жена. Тя, сърцето й беше, макар че Содом и Гомор принадлежеше на Божия съд, там са нечестивите хора и Божият гняв падаше там, но нейното сърце оставаше там в имота. Когато Бог не извежда от някъде, когато Бог не закарва някъде, нашите сърца са там, където е грехът, където ни е хубавичко там да се наслаждаваме. А ние не знаем, че Бог не извежда с една единствена цел, заради волята си и за това, че сме ние деца, да пораснеме. Иначе, как би пораснал Лот? Мъчи се душата си там. Измъчваше праведната си душа Лот. Мъчеше се там. Хората вършиха беззаконие. Грехът е навсякъде. Не само Содом и Гомор. Не само в България. Германия също. Америка също. Навсякъде е грехът. Нали така? Но къде Бог иска да ни заведе и къде Бог да ни опази? И когато Той ни закарва, ние трябва да му се доверяваме. Защото Бог иска да изяви себе си. Не нас, че сме добрите проповедници, че ние сме най-святите хора. Разбирате ли?
а той иска да изяви славата си и да покаже Него. Кой е Божията слава? Кой, ако не е Христос? Защото Божията слава можем да видим само единствено в Христа Исуса. Човекът да преклони нозете си, да падне по лицето си и да каже: Той Исус е Спасител. Аз имам нужда от Него. И както онази жена изля мирото върху Христос, скъпоценното миро, сенечи розовото масло, толкова скъпо, нали? Изля го върху Христос. Защо? Защото Той, от когото тя има нужда, Той е избраникът. Не са важни парите, не са важни парфюмите, не са важни комфортите. Важният е Христос. И ако ние нямаме Христа Исуса, и ако ние не стоиме пред нозете ми, и ако не целуниме Него, ние сме жалките хора. Разбирате ли? Не знам как да разберат нашите братя и сестри и да се върнат от това друго благовестие. Да дойдат. Затова казвам, че ние първо трябва. Ние, тази малка групичка, ние трябва да се стегнем добре и тогава да излезем да проповядваме Христос на тях. Добре? Чета по-нататък и нека остави нечестивият пътя си и неправедният помислите си. Нека се обърне към Господа и Той ще се смили над него, и към нашият Бог, защото Той ще прощава щедро. Какво ще направи? Ще прощава. Ето това имаме нужда ние. За да бъдем ние опрощавани. Защото моите помисли не са като вашите помисли, нито вашите пътища като моите пътища, казва Господ. Ние трябва да знаем каква е Божията воля. Не да търсиме Авраамовото богатство към милите и мулетата, а ние трябва да търсиме обещаният Исуса Христа. От Него имаме ние нужда. Защото ето Духа на Христос е това. Той говори нещо различно. Нека остави нечестивият пътищата си. Към мене погледнете и спасени бъдете всички краища по лицето на земята. Това е Духът Божий, който посочва Избавителя, Спасителя Исуса Христа. Защото Божиите помисли не са като нашите и пътищата му не са като нашите. Както небето е по-високо от земята, така и моите пътища са по-високи от вашите пътища. Виждате ли? Пътът Божий какъв е? Не е като широкия път, земния, а той е много различен. Той е противно на нашата плът. Високи, казва, от вашите пътища и моите помисли от вашите помисли. Плътският човек може ли да даде ума си за Божиите неща? Не, само онези, които са Негови деца, могат да търсят небесното, Неговата правда. Защото Божиите думи не слизат на празно. За каквото и ги е изпратил, това ще стане. Ако Бог е казал така, Той няма да направи компромис. И четеме. Защото както пада дъждът и не се връща там, но пои земята и я прави да напупва и цъфти, за да дава семе на сеещият и хляб на ядещият, така и словото ми, което излиза от устата ми, няма да се върне при мене напразно, но ще изпълни волята ми и ще благоспее в онова, за което го изпращам. Та, вече е към превършване да свърша, нали? Та да кажа това, че ако Бог е позволил някои неща да се случат с нас, Неговото слово според завета е изпратено до нас, макар ние не разбираме нещата сега. Както петък говорихме за това. Едно малко бебенце да му говориш, той има уши, ама не чува. Очи има, ама не вижда.
език има, не може да говори. Ама той е твоето дете. Така и ние сега. Може не разбираме този език. Не разбираме Божия език. Защото неговите помисли не са като нашите помисли. Ние искаме Бог по нашия начин. Но вкусваме, виждаме. Няма, нещата не става да уж Бог имам. Той ще направи така да се измориш от себе си. Да се измориш от своите мисли. Да се измориме от нашите размишления. И да кажем, предавам се, Боже. Предавам се. Ела сега, о Боже. Ела, Владико, ела. И научи ме как да угаждам на Тебе. Да извърша волята Ти. Тук е Словото на завета. Той ще изпрати това Слово. Ще даде разбиране на нас. Защото Той е суверен. Знам, че Той управлява сърцата ни от Словото Божие. Надявай се на Бога, а не на човека. Доверявай се на Бога, а не на човека. Може за кратко време да бъдем изоставени. Но Бог възвърна ли на Йов всичко обратно? Възвърна ли? Виждате ли? Ако Той е направил нещо, Господ Бог, ти, жена ти, децата ти, мъжът ти, приятелите ти да те оставят, не се отричай от Него. Дръж целта си. Христос. Дръж целта си. Христос. Каквото и да се случи. Йов седна на пепелта. Цялата му снага беше в цирей. До темето му на този човек. Чак темето му беше. Обаче той стоеше и себе си може да кажеш. Бях чувал за тебе, но сега те виждам. Какво вижда, че? Вижда, че Бог управлява всичко. Бог държи сърцето на Йов. Може всичко да замине, но Бог му дава сили да изтърпи. Не, че ние имаме сили. Не се хвали със своята си сила. Не се хвали със своята си праведност. Намрази своята праведност. Ти не си силният. Ти не си този, който мисли себе си за свят. А Бог е този, който те е направил така. Да хвалиме Бога винаги. Разбирате ли? Бог е нашата сила. Да бъде слава на Бога. Добре? Свършихме с Римляни 8:28. Всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога. Добре, свърших. Слава на Бога. Още може да размишляваме, но ние яваш.